Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Gang Beasts. Играта, в която ще се шибаме тежко с нашите приятели и опоненти. Кой ще направи най-много победи, предстои да видите. Разбира се, вие ако желаете още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тази вечер ви уведомявам, че няма да мога да бъда на живо, тъй като ще съм в София. Така че да си знаете да не чакате. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Тук има якули! Аз съм котка, обичам риба. Не, Василе! Абе, не бе! Един вече падна. Дай да убиеме! Хълк! Дайте да убием Хълк! Чакай! Рей Мистериото! Идвам да убия Хълка! Ела тук бе, здравеняк! Ей, то уби някой! Аз убих един! Не успях! Дай, фърлей го! Аре бе, Фокс! Ти си отпаден! Не го държа! Би го! Бие го! Ама той си хвана за мене! Ето, изхвърлих го! Майко мила! Фокс, твой ред! Не! Добре, оцеля! Чакай! Тук един се крие! Къде отиде Тос? Око! Ооо, яге, сега какво ще направя? Help me, boys! Оп, ръчката! Еми, тук горе биеме тоя Рей Мистериото. Не, ще ме мет Фокс. А! Акула! Помощ! Помощ! Не, мъртъв съм. Дали мога да хвана акула с тая кука? Акула! При мене! Не! Ей! Бъди добър! Няма! Ела горе да ги набием! Чакай! Добре! Ела горе! Осе! Чакай! Това е Мистериото! Рей Мистериото ти направи Рей Мистерио. Храна за акули съм вече, споко. Айде, моля да се хвана. Не, потънах. Помощ! Не! Изяжте ги! Не! Не, няма шанс да слеш, нали? А, да. Я ги напи, бе. Чакай, че ме нокаутираха мене. Мале, тежки нокаути. То не е нужно да си нокаутирам по принцип, за да го изхвърлиш. Оп, айде, лека, добре, уби го тоя. Чакай. Захапаме! Майко, как ме хвана! Не! Шанс! Брат, виж аз! Към къща си, сори. Виж синия се върна. А, да. Еми... Как ще ме захапят две акули, бе, брат? Ооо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 о
Този е... Този не е добре. Айде, е хубаво. Умре сега? Равенство, равенство, равенство. Дрол, дрол, да. А, не. Черния сме чели. Ау, Фокс надясно, Фокс надясно. Да, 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 да. Хълка. А, така. Е, то ми наби глава. Бутай го! Не, бе, мене ме бутнаха. Васе, хълка. А, вярвам те, вярвам те. Трябва ни поне една победа и съм доволен. Да, знам. Ето. Чакай, бе, Мара, скарай се, бе. О, давай, давай. Не, а, хвара ме! Наби му един удар! Опитвам се! Не ме решот! Гъде колко ме! Нали трябва го на... Живси, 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 А, I'm dead! А, а, оп, ето! Атка! Атка, ова е! Не, не, не! Айде! Не, глупо се! О, не. О, атка, атка! Не, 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 шорта, извадя, бати късмета тука! Наистина, аз оставих Васето там да се бие и... Ще те захапя са, обещавам ти! Не, ще ме захапя. Запатавка! Двамата хуеме да го бием, искаш ли? О, аз съм срещу здравеняка! Вас. Аз съм срещу двамата ремистерата! А, то ми направи тежък нокаут в началото още! Айде, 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 айде! Оп, зеления нокаут! Абе, оставиме, бе, син, бе, оставиме! Не, не, не. Давай, синя, бе! Октопод! А, шорт, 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 шорт! Идвам, мамо! Лягай! Набима един! Наби му един лав десен. Лак ти тежки удари, нокаути. Абе, двама са ми скочили. Аз тука малка се спах. Леле, то ми скочи с крак помпа, брат. Оп, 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 то ще го набием. Атка, атка. Хващам, мятне, мятне. Не, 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 коте, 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 коте. А, нищо не виждам. Не, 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 моля, моля. Не, не. Оле, моля, за малко. А, да, за малко. Ай, излез, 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 атка. Фокс, защо те приспаха? Не знам, той просто ме погледна и приспах. Чакай! Чакай да го ударя! Разкари се, бе! Не, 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 не,
Не, това не е готино. Това е Фокса. Аз си спя тука с Мистериото. И ще го върна. Не, бой! Се, бе. Ама неговия приятел му помага, бе, човек! Аз потънах. Гледай го, потъвай! Ти си тежък. Такива като тебе... Да, да. Добре. Падна! Ча падна! Оп. Аре, сега ти ще умреш, ще виж. Аре, де! Не, не, не! Октопод, това ни някой тях, не мене! Разкари се! Така. Аз съм между капките. Тук какво се случва? О! Не! Октопода ме приспа, човек! То взе пейката, мами! А, октопода иска да ме прибере. Какво става? Аз да спак вечен сън! Майът не мога да се дигна. Гляди са. А, уби го! А, всъщност, какво стара? Аз го ударих и паднах? Не! Но октопода го прибра. Дали ще успее да си измъкне Рей Мистерио? Не! Май няма. А така, лягайте всички, лягайте всички, не, лягайте, лягайте, не, лягайте. Не, не, не. Долу, долу бе, мишка. Как мене бе? Октопода ме спаси. Хванаха го, хванаха го. Аз не мога да стана половин час, нещо героя ми е в тежък нокаут. Не бе. Тука ти къде ще ходиш бе? Ела бе, никъде няма да ходиш. Лягай. А. Абе. Дигат се мета върху мене, бе. Героя ми, човек! Абе, стига, бе! Нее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 ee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 e
събуди се, събуди се, събуди се, събуди се! Събуди се! Добре! Аз съм на много лошо място. То ме спаси. Без диска. Ама и двамата са живи, бе! Ей, сега съм лека нощ. Не му си мести камерата. Той сега ще ни нокаутира. Няма. Аз него ще нокаутирам, а така. Браво. А! О! What? Млягай! Двама са ми, човек! Да, те са... Няма! Това са баща и син. Помощ! Давя се! Октопод да го хвана. А, хванаха го! Това е, то го хванаха, ама... То е въртолет. Пази се. Аз знам. А, не те оцели, добре. Давай, скачай! А, така! О! Точно! Няма октопод, трябва да го хване. Няма! Да се дам! Котка съм! Котка съм! Брат! Но, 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 но! Не, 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 давай на октопода. Кой ще те подаде хубаво на октопода? Не! Да, да. Ужас. Чакай, чакай, чакай. Аз той е бъгнал. Дърпай, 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 дърпай. Не мога да стигна. Няма как, тръгна си, сори. Към вкъщи си. Не мога. Аваш. Ай, той спечели. Или? Да, да. Айде. Много ме бъга въща. Отивам към мексиканеца, да. А, виж, той има някакво въже. Еми, това е на шапката, да е. Оп, убих го! Да. Браво. Бабич, бабич, умри. Чакай, ето от тука. А. Не бе, бабич. Готово, а! Пират! Какво прави то пират, бе? Убих го. Така, двама за сега. Те да не пребият тебе. Убих бабичката. Но не мога да изсвърля. Чакай, бе, ей! Вагос! Излизай! И той я го убих. А, мят. Чакай, че тая ме хвана за... Перчема. Остави! Айде! Едно в едно. Аз убих четирима. Та игра сигурно. А, не! Не. А така не ме фащи. Оп. Мале, каква нинджа си. Ай, сега ще... Ох, не. Ай, джи-джи. Мале, той игра ви размазах. Това ми беше пети кил, човек. Еми. Уу, салама малеком, любимото ми ниво. Това бях го забрал. Аре, падай, бе. Така. Оп, голям салам. Давай да скачиме горе, давай да скачиме горе. Само че е малко бъгаво това качване. Човек, аз ще съм убия, защото не мога да скача. Я ми щупи една тръба, бе. А, чакай, чакай. Ето бе. Але. Ето бе. Аре, не мога бе. Не бе, лад тука.
Чакай. Мръдни се. А. Изчета издърпаме, ла. Защо не мога да се кача? Чакай, аре, готово, готово, готово. Ах, ти бъгавата работа, човек. Къде са всички? Те умряха. Знаеш каква си, за да се бия? Ай. Чай да падне салам. Няма да падне салам. Чай аз да не падна преди тоя Рей Мистерио. Ама тоя душа не беше в игра. Оп. Аз тоя го тупнах много лошо. Падам. Няма да падаш. Голям салам! Убих го! Така, ти трябва да убиеш и тоя. Тук е малко на късмет, обаче. Време. Не, не! Ай. Убирите! Ще отмъстя за тебе! Ей! Ей! Ела тука, бе, змей! Оп! Айде! Мачкай! Който от нас бие, печели играта. Добре. Значи първо ги бутаме тях и после каквото стане. Мхм. Кой е този мап обаче? Оу! Оу, добре. Ще гледам да не се хлъзни тоя път. Рей Мистерито се самоуби! Удари го в гръб! И този го убивам! И бабата падна. Аре, мете. Чакай! Оп! А! Ех, е! Чакай! Аз ще го правя, аз ще го правя. Добре, добре. Аз съм машина за убиване. Проблем е, че той ме ступа. Бая. А, хвана се? Да, чакай. Си спусна, той не знае си катери. Аре, бе! What? Как се удърши с крак? Я чакай. С лъйка. Не с мъ, с мъ. Не с мъ е... Брата, ама той не с... Чакай. Какво прави той, бе? А, падна. Така, аз стисме. Готов ли си? Ела да чукнем, ела чукни ръка, чукни ръка. А. Така, айде, отдалечи се. Раз, два, три, файт! Не. Мале. Ама, стига, бе. Айде. Оа. Мале, щупи се земята. Аре бе, ти трябва да... Айде, чао! Не! А! Не! Уш! Равенство! Нямам думи! Доволен съм! Как паднах, човек? Защо герой ми продължи? Аз те хвърлих им! What? Значи това стана както при мене, подхлъзна се технически. Дай да обърнем това, бързо. Чакай. Ооо, нокаут. Бързо, че бабата че ме фане мене. Чакай, чакай. Давай. А така, давай надолу. Оп, един умря. Давай. Не, аз ще падна. Чакай. Падни. Давай, оп. Оп. Още един умря. Той идва насам. Убих го, стой. Дай. Браво. Дай. Ела. Скачи тук. Той е дойде обаче. А! Е така. Много сме мизери, знаеш ли? Да. Чакай! Ела да го убивам тоя, стой. Не, ама се загубихме такова. Да, знам. А, той ще ме самоубие. Чао. Чакай! Убих го! Убих го! Чакай, чупни тука. Така, айде удалечи се. Готов ли си? Да. Раз, два, три, давай! Ужас, бе. Yes, мачкай, айде! Браво. Let's go! Супер, много се радвам, че успях да направя поне една пълна победа. Тези първите, с които играхме, бяха наистина много тегави типове. Надявам се все пак да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!